В днешното видео ще си говорим за това какво е ликвидност. Има два вида ликвидности, които движат пазара, и това са External и Internal Liquidity. Като ще започнем с External Liquidity, като това са всички хайове и лоуве. Те могат да бъдат Swing High, Swing Lows, може да бъде Sessions Liquidity, High и Low на дадена сесия, може да бъде Previous Day High, Previous Day Low, може да бъде Cycle Liquidity, като това е High и Low на всеки цикъл. Всичко това е External Liquidity. На български външна ликвидност. Това са логични места, на които се поставят стопове и чакащи поръчки, затова доста често се случва на начинаещите, като влезнат в сделка, цената първо ги спира и след това тръгва в дадената посока, и това не се случва, защото някой ви следи стопа, а просто защото го поставяте на такова място, където се очаква първо цената да направи манипулация, да събере ликвидност и след това да продължи движението. Вторият вид ликвидност, това е Internal Liquidity. На български вътрешна ликвидност, като това са всички PDRA между хайове и лоуве. Цената се движи между тези две ликвидности от Internal към External и обратното, и това е безкрайен цикъл, просто така се движи пазара. Целият пазар е ликвидност. Като сега ще ви покажа няколко примера за всички тези ликвидности. Малко ще е объркващо, но се надявам да ви стане една идея по-ясно. Разбира се, ще е объркващо за тези, които са начинаещи. За по-напредналите, предполагам, няма да е така. Като ще започнем с Previous Day High и Previous Day Low. Как да си отбелязваме тази ликвидност? Отбелязваме ги като днес, например, е събота и пазарът не работи, но отбелязваме си хаят на предния ден и лоу на предния ден. Това ни е Previous Day High и Previous Day Low. Като това го правим всеки ден за предния. Например, ако е вторник, отбелязваме си хая и лоу на понеделник, а ако е сряда, хая и лоу на вторник. След това преминаваме на по-малък таймфрейм и може да видим как цената. Ето това ни е хаят на четвъртък, това ни е лоу на четвъртък. След това в петък цената в Ню Йорк сесията отива и взима Previous Day High. Като това ни е Previous Day High е Previous Day Low. Следващият вид ликвидност е това са сесиите. Като например Азията. Ето тук може да видим Азията какъв голям рейндж прави и оставя доста ликвидност, като това ни е хаят на Азията, това ни е лоуът на Азията. Вътре в този рейндж това също ни е ликвидност. Тези малки swing хайове и swing лоуве, това също ни е ликвидност хая и лоуа. За това зависи на какъв таймфрейм сте, ще виждате различен вид ликвидности. Това е един безкрайен цикъл просто. И за пример да видим какво се случва тук. Това ни е Азията. След това, като отваря Лондона, Лондонът слиза и взима лоуът на Азията. Това ни е External Liquidity. Но ако погледнем на по-голям таймфрейм, например на 15 минути, след като вземе това External Liquidity на Азията, цената тапва в Internal Liquidity, като това ни е този Order Block на 15 минути. Като това ни е Internal Liquidity на по-голям таймфрейм, на по-голям рейндж. Например, ето тук този High и този Low, това ни е External Liquidity. Тук, преди да се случи ето тук това движение, ето така, преди това движение, този High и този Low са ни External Liquidity на този рейндж и вътре в него този Order Block ни е Internal Liquidity, като цената тапва в Order Block и Fair Value Gap, Internal Liquidity. И на по-малък таймфрейм, например,
взима ето това external liquidity, ето този хай. Малко е объркващо, разбирам, за някой, но с времето ще се научите. Следващия вид, това може да са ни cycle liquidity, като например ето този 90-минутен цикъл оставя high и low. След това следващия 90-минутен цикъл взима ликвидността от този 90-минутен цикъл low. Това ни е external liquidity. И може да видите как цената се движи от external към internal и от internal към external liquidity. Надявам се видеото да ви е било полезно, да сте научили нещо ново от мен и до следващия път.